Зрелостничката от Великотърновската гимназия по туризъм доктор Васил Берон Нина Гаджева замести за един ден президента Росен Плевнелиев в рамките на 13-та инициатива «Мениджър за един ден». За трета поредна година президентската институция се включва в идеята, като тази година почти целият екип на държавния глава беше сменен от 7 момчета и момичета. За да седне на горещия стол на властта, Нина е подбрана сред над 1000 от кандидатствалите в кампанията момичета и момчета от цялата страна, изпратили автобиография, препоръки и мотивационно писмо до организаторите на «Мениджър за един ден». Гаджева вместо Плевнелиев. Нина. Здравей, добре дошла. Въпросът е защо ти беше този озор? Защото това беше една от най-големите ми мечти всъщност. Исках да видя какво е да бъдеш лидер на нещо, което наистина обичаш, а именно собствения си народ. Успя ли да видиш за един ден? Как го разбра? Работата на господин Плевнелиев наистина е много тежка и сложна и явно благодарение на екипа му. Това е по неговите обяснения. Това, което видях всъщност. Какво видя? Едно, бих казала, много обичащо народа си президентство, което се грижи по най-добрия начин то да го представлява всъщност. Ти си много лъчезарна, много красива, много добронамерена. Благодаря. Как пък разбра за някакво част, че това е много обичащо народа си президентство? Честно да ви кажа, в разговорите с господин Плевнелиев и целият му екип... Какво ти казваха? Обичаме народа си. Не, то личи. Хъса, който имат, работата, която вършат, наистина... Пак ще се върнем към този въпрос. Другото защо? Защо теб те избраха? Ти 2 пъти кандидатстваш, нали? Да, миналата година ме избраха да бъда дипломат за един ден в посолството на Съединените американски щати. Ти вече имаш такъв опит. Да. Тази година... Кой беше посланик тогава? Нямахме точно определени длъжности всъщност. Бяхме 3 ученика, аз още 2 момчета, едно от плевения на Там усети ли как американците от посолството обичат народа си? Или нещо друго усети? Там усетих по-различния начин на мислене. Така? Това, което беше за мен интересното там, всъщност беше сблъсъка на българска и американска култура, защото в посолството работеха хора, които бяха и от американски, и от български произход. Това беше интересното за мен там. Това е много интересно, че с така последователност и настойчивост опитваш тази авантюра, обаче искаш да ставаш хотелиерка. Да, това е мечта от малка. Губи се връзката. Искаш да си като Плевнелиев, един ден си като Плевнелиев в Рокля, не че има нещо лошо в това, обаче генерално искаш да си хотелиер. Защо? Смятам, че сега най-важното за мен е да натрупам опит. На първо място да си завърша образованието. Ти си просто любопитна. Може и така да се каже, отчасти да. Но смятам, че след години може наистина да седна за един, защо не и 2 мандата на неговата позиция. И сега... мислиш си го това нещо? Защо не един ден? Добре, наясно ли си какво е политиката? Аз ще дам 2 възможности. Политиката за тебе какво е? Като парфюмериен магазин или торфено блато? Какво е всъщност? Не бих искала да изпадам в крайности. Всъщност аз съм просто ученичка. Но как си представяш политиката? Политиката за мен все още е малко по-различно понятие от това, което вие възрастните наистина го приемате. На тебе как ти се струва? От нещо, което се показва по телевизията, разправи в парламентарния контрол, избори? Не, за мен е нещо изключително важно, което би трябвало да цели да движи една държава напред. Случва ли се? Гледам новините, следя какво става в държавата. Ние се старая да си изграждам някаква позиция, но за момента разчитам на мнението на специалистите и вярвам, че това, което става в България, малко по малко може и да е за добро. Как ти се видя самия Плевнелиев? Като човек? Остави като президент. Господин Плевнелиев... Той е вечно усмихнат, нали? Естествено, поне с нас. Да. Хайде бе. Много открит човек изглеждаше. Говореше много леко с нас, приемаше мен и останалите като равни, което мен ме удиви. Защото ние сме всъщност само ученици. Да, то си е удивително. Именно, да. То не е само удивително. То е малко нещо повече, но както и да е.
Чудно е. Това е едно чудо. На мен ми хареса усещането, защото това беше моята мечта. Да ида и да седна на този стол. Ти колко време стоя в кабинета му, между прочим? Около час и половина. Час и половина. Печата, държавния, беше ли там или нещо? Да, беше. Сега, последно. Той каза на едно място, всъщност в един репортаж, че е почерпил много идеи от вас. Това беше смайващо. Надявам се, вероятно е комплимент, но какви идеи може да почерпи един президент и дотам ли е доправил от ученици? Това не те засяга, но просто се интересувам. Какво сте му казали, примерно, толкова? С господин Плевнелиев лично двамата си говорихме повече за туризъм, тъй като аз уча в професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Това е честно. И наистина обсъдихме възможностите за развиване на културно-познавателния туризъм в България. Да. Това е тема, която мен и това вероятно му е дало някои идеи. Надявам се. Не ти ли каза? Не. Държавни тайни. Държавни тайни. Ти си много лъчезарна. Бегай вън от политиката. Не ти трябва. Дръж си хотелиерството. Благодаря ти, моите момиче. И аз също. Всичко хубаво. След рекламите. Отлъчената кметица. По-близо до хората, по-далеч от Позитано. Янакиева. На 16 марта всяка неделя представи една емисия, подчинена на въпроса защо.